Бат Любе, здравей! Къде те намираме днес? Здравей, град Пловдив, комплекс Вида Верди, еднофамилни къщи, монтираме интериорни врати. Супер! Бат Любе, кога започна процесът тук на тези къщи? Кога взехте размерите? Преди около 45 дни са вземени размерите за интериорните врати и в момента ги монтираме около 150 бройки врати. Има ли някаква особеност на този обект? Ами има специфика, защото не са направени подови настилки, както и стенни и подови плочки в баните, но са предвидени като дебелини. Говорено е с майсторите и това нещо е предвидено в ширината на каста съответно и височината на вратите, за да може да няма проблем след монтажа на подови настилки и бани. Бат Любо, ще ни разведеш ли с някоя къща да видим как става? Ами ще ви разведа из къщите. Днес е първи ден на монтаж. Ще има в момента готови врати, които могат да се погледнат. Клиенти се спряха на фалцова врата с видими панти, цвят бяло с сребриста дръжка. Помещението, на което е монтирана вратата, е гардеробна към спалня. В момента вратата е повдигната от пода на сантиметър и половина поради причината, че след нашия монтаж ще бъде монтирана подова настилка, да може тя да бъде подпъхната под первазите, да не се получават фуги. Здравейте, аз съм Марко, дългогодишен служител на фирма Floor Decor. Имам монтирани над 50 000 врати вече за тях и днес ще ви покажем монтажа на една от тях. Лампичката светеше. Сега вече имаме предварително монтирана каса с изсъхнала пяна, крило с монтирана дръжка на него вече и готово за монтаж. Внимателно и сега да видим дали ще стане. Става. Сега вече след закачване на крилото и монтирана вече каса и на първия етап изсъхнала пяна, задължително допълваме, да може отвора изцяло да бъде изпълнен с пяна, да няма празнини и касата да има здравина.